Уважаеми господин Милков, на 8 февруари получих имейл, адресиран до всички общински съветници, председателя на Общинския съвет и областния управител на област Русе. В сигнала, който е изпратен и до редица български и европейски институции, се описва, цитирам, чудовищна схема за злоупотреба с европейски средства и корупция от най-висша степен. Край на цитата. Става въпрос за проекта подобряване качеството на атмосферния въздух чрез закупуване и доставка на електрически превозни средства за шосеен транспорт, електрически автобуси и тролейбуси за община Русе, финансирана по оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Източниците на сигнала твърдят, че са допуснати закононарушения от страна на община Русе в процедурата на обществената поръчка за доставка на 15 тролейбуса марка BKM Energy с модел Едикойси, тип Метрополис, на беларуската фирма HMC BKM. Като бенефициент по посочения по-горе проект, община Русе предстои да закупи 15 тролейбуса за нуждите на общинския транспорт Русе. За целта на 13 ноември е обявена обществена поръчка с предмет изпълнение на дейности за подобряване качеството на атмосферния въздух на община Русе чрез закупуване, доставка и въвеждане в експлоатация на електрически превозни средства 12 плюс минус 1 метрови тролейбуси. Поръчката е на стойност 14 милиона 250 хиляди лева без ДДС, респективно 17 милиона и 100 хиляди лева с ДДС. 100% безвъзмездно финансиране от Европейския съюз, публикувана е на сайта и даден номер на сайта. В имейла до общинските съветници се твърди, че е допуснато вмешателство от външни за общината лица, свързани с един от кандидатите, в резултат на което в техническата спецификация на обществената поръчка са заложени дискриминационни условия към другите потенциални кандидати. На заложените изисквания отговарят единствено два артикула, с които следва да бъдат оборудвани доставените тролейбуси. Твърди се, че те нямат отношение към реалния предмет на поръчка – доставка на тролейбуси. Въпреки това, възложителят изисква кандидатите да предоставят сертификати за тях още на фаза подаване на оферти, докато за самите тролейбуси изисква сертификати едва при бъдеща доставка, пише в имейла. С оглед на факта, че изключителен представител на производителите на двете устройства за България е конкретна фирма, можем да заключим, че именно това е фаворитът на общината за спечелване на поръчката, се казва в писмото. Твърди се още, че са сезирани всички български и европейски институции, имащи задължението да гарантират законосъобразното управление на средствата, които Европейския съюз предоставя безвъзмездно на българските общини, в това число Европейската комисия, Европейския главен прокурор, Европейската служба за борба с измамите ОЛАФ, управляващия орган на оперативна програма Околна среда 2014-2020, Изпълнителна агенция Одит на средства от Европейския съюз, Дирекция защита на финансовите интереси на Европейския съюз, при МВР, Главна дирекция борба с организираната престъпност, Държавна агенция национална сигурност, Специализираната прокуратура на Република България, Комисия за защита на конкуренцията и Комисия за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобито имущество. Във връзка с това, уважаеми господин Милков, моля да отговорите на следните въпроси. На какъв етап е провеждането на обществената поръчка по проекта? Второ, община Русе проверявана ли е в момента по този сигнал? Трето, как ще отговорите на отправените към вас и вашия екип обвинения? Четвърто, не е ли това уронване на престижа на община Русе пред редица български и европейски институции? Желая да получа писмен и устен отговор. Благодаря ви. Уважаеми господин Илиев, уважаеми общински съветници, първата процедура за закупуване на електрическите тролейбуси е обявена на 2 октомври 2019 година като обособена позиция номер 2 в рамките на процедура за възлагане на обществена поръчка с предмет подобряване качеството на атмосферния въздух чрез закупуване и доставка на електрически превозни средства, електробуси и тролейбуси. Същата е прекратена на 9 юли 2020 година. Мотивите за прекратяването на поръчката е обстоятелството, че техническите предложения на двамата участници не отговарят на изискванията на възложителя, посочени в техническата спецификация.
Сегашната процедура на обществената поръчка е обявена на 13 ноември 2020 година. На какъв етап е поръчката? Срокът за подаване на документи за участие в поръчката бе 30 декември 2020 година, а офертите на участниците се отвориха на 7 януари 2021 година, като се отвориха техническите предложения, при което бе спазен принципа и изискванията на ЗОП да не се отварят ценовите оферти. В така наречената и цитирана от вас дискриминационна поръчка повече участници се припознали именно като не такава, в резултат на което участници в поръчката не са две, а са пет фирми. Община Русе проверявана ли е в момента по този сигнал? Община Русе към момента не е проверявана от контролиращите органи по този анонимен сигнал. Въпреки това, след получаването на анонимния сигнал на 29 декември 2020 година, веднага кмета на град Русе възложи проверка по случая. След това бе възложен допълнително и вътрешен одит. Допълнително се позовахме на експерти, специалисти от Русенския университет за изясняване на случая. Проверката на вътрешния одит приключи със становище на 17 февруари 2021 година. Докладът на самата проверка и на одита установи слабости в самото техническо задание, които ще бъдат коригирани и отстранени през следващата корекция на документите. Как ще отговорите към отправените към вас и вашия екип обвинения? Община Русе и в частност екипа на кмета се стремим към почтено и прозрачно провеждане на всички процедури, не само на тази процедура. В случая за тази процедура взети са под внимание всички ограничителни условия, които са доказани, за които са се жалвали участници в процедурата. Като пример, увеличение с 10 см габаритните размери на превозното средство, премахване изисквания за люк на покрива, премахване изискване за притежение на сертификат 1401/2015. Най-вече разширяване на списъка от допустимите материали, защото в първата процедура корпуса трябваше да бъде алуминиев, което никак не е ограничително условие. Не се съгласи възложителя единствено с искането за увеличаване срока на доставка от 360 на 720 дена, и с другото искане самите превозни средства да нямат изискване към отоплителна и охладителна инсталация, за които възложителя също не се съгласи. И да е пропомня, че възложител на обществената поръчка е общински автотранспорт. Вече споменах, че за разлика от 2019 година, когато при широко отворената поръчка, недискриминационна, има двама участника, сега петима участника се припознават като реални доставчици на тези тролеи. Това е един показател, че самите участници не намират процедурата за дискриминационна. Още повече, от момента на откриване на процедурата до момента на приключване или крайния срок за подаване на документи, нито един от самите участници нито е подавал сигнал, нито е изразил, нито е подавал жалба, нито е искал прекратяване на процедурата. Напротив, и петимата участници са участвали с пълен комплект документи. Това не е ли уронване престижа на община Русе пред редица български и европейски институции? В случая няма допустимо умишлено закононарушение. Спекулациите
че самата обществена поръчка се провежда под условие, че има предварително избран явен фаворит, категорично не отговарят на истината. Не виждаме защо, ако това е така, сигналите са анонимни и никой не застава зад тези сигнали. Може би, за да не може да бъде търсена отговорност. До 29 декември не е имало нито един намек, че в техническата спецификация има изисквания и условия, които могат да се сметат, за дискриминационни. Що се отнася до уронването на престижа на община Русе? Както вие се изразихте, при проучването, което ние направихме в НСОРБ, на наложените финансови корекции на община Русе, се установи, че за периода 2014-2020 година на община Русе са наложени финансови корекции за над 9 милиона. Като голяма част от тези финансови корекции се дължат на ограничени критерии за подбор, незаконосъобразни и субективни методики за оценки на самите оферти. Вие сами знаете, че целта на община Русе и целта на самата обществена поръчка е да увеличим новия парк на град Русе, с който ние да подобрим и качеството на въздуха и жителите и гости на град Русе да се возят в нови, по-хубави превозни средства. Но явно това не допада на някой или не го приема. И още нещо, което може би вие не знаете, че след докладът на самите аудитори, възложителят на поръчката започна процедура за нейното прекратяване, за да може да се изчистят всички съмнения за тези злоупотреби, за които вие говорите, за тези дискриминационни изисквания, които се намират в обекта на самата поръчка. По повод на изпратеното до вас съобщение и обсъжданите два дискриминационни уреда, или как да се за оборудване, всичките петима участници предлагат тези уреди. Всичките до един. Уважаеми господин Недев, уважаеми господа, що се отнася до това дали е анонимен сигнала, в това, което получих, пише с уважение Драгомир Кръстев, секретар на граждански комитет Спаси Русе. Влязох във Фейсбук, видях, че има страница Спаси Русе, както има всички за Русе, както има най-различни такива обединения. Вероятно, това е някаква гражданска инициатива, която ние знам каква е. Това е така. Но това, което е написано, така тревожи, аз нямам нищо против и дано всичко това, което да е клевета. Това би било добре, защото се уронва авторитет на града. Но когато се говори за такива сериозни неща, трябва да се обръща внимание. Радващо е, че е спряна поръчката. Видях, че в 11 без една минута е спряна в сайта на Агенцията за обществени поръчки. Го видях, че го няма вече това нещо. Това е добре. Значи, вероятно има нещо. Правилна е била стъпката на колегите, но когато става въпрос за толкова много пари, трябва да се внимава. Още нещо, което мен пък ме впечатли. Не бих казал, че беларуските тролейбуси са най-добрите тролейбуси. Значи, ние сме ползвали Икарос, ползвали сме Шкода, ползвали сме Ивеко, ползвали сме всякакви, едни швейцарски втора ръка. Тоест има страшно много производители на тролейбуси. Вероятно е имал някакви оценки или парите не са стигали, това не знам. Това също ме впечатли, защото си спомняте, с които са повече години, има едно време имаше трактори Беларус, имаше камиони КамАЗ. Дали някой сега си купува
Беларус или нещо от този род. Това също е впечатляващо. Да, затова благодаря ви. Нямам никаква зла умисъл, задавайки този въпрос. Просто смятам, че е задължение на общинския съветник при такъв сигнал за толкова много пари да се пита и да се отговаря. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, колеги общински съветници, вземам думата за изказване от името на група, тъй като от доста години има една политическа сила в Русе, която превърна черния пиар като част от политическия живот в града ни. Изключително изненадан съм, тъй като познавам Михаил Илиев доста години, изключително изненадан съм как не го досрамя да ни занимава с един пасквил. И ако не беше пасквил, въпросният човек, който се е подписал, или въпросното гражданско сдружение или нещо такова, ще е тук и той да зададе въпроса. Както идва господин Мариан Димитров и се пуска сигнали в прокуратурата и стои с името си зад тях. Занимавате ли наистина с един пасквил, който няма ясен подател? И нямаше да бъде пасквил, ако той не се разпространяваше наистина анонимно по имейлите на общинските съветници. И знаете ли кое е най-лошото? Във въпросния имейл, който видяхме, айде, че пак има критики към кмета, към заместни кметовите, нали, и съответно обиди, ми вие утре може да решите да не занимавате с някой от пасквилите, примерно на Русе Малката Виена. Забелязал съм, че някои от вас много харесват публикациите в тая фейсбук група. Кмета, заместниците, те не са хора, ясно. Те трябва да търпят обиди, те нямат близки, нали, трябва да изтърпят всичко. Във въпросния пасквил обаче имаше намесена една общинска служителка. И с изключително грозни коментари и по нейния адрес, и по адрес на кмета и на заместниците. Уважаеми колеги, аз категорично искам ние като общински съвет да се противопоставим и на фалшивите новини, и на черния пиар като начин на, като част от политическия живот на града ни. Благодаря ви. Уважаеми господин Пазарджиев, както виждате, аз не споменах нито едно име, макар че пишеше много имена, защото имах някакви съмнения, че може това да не е така. Затова питам. Аз не съм казал нищо лошо, написал съм го, декларирал съм го и когато става въпрос за 17 милиона средства, при което опасността от това, което пише в Арена Медия за санкция 3 милиона и 620 хиляди лева, тогава нещата вече стават други. А това, което каза преди малко колегата господин Недев, за 9 милиона, ами дайте да видим колко милиона се усвоиха и какъв е този процент, защото доста работи се направиха, които не се отчитат въобще. И когато има 200 милиона реализирани проекти, съвсем нормално е да има някакъв такъв процент. Така че това трябва да е ясно. Нямам никакви зли намерения, нито да ми спрягате името тук по разни такива поводи. Аз съм доказал където трябва и пред когото трябва, какво представлявам и какво струвам. Затова, без да се обиждате, моля ви се, дайте отговор, приемам го, повече приключихме. Благодаря. Господин Илиев, вие не споменавате нито едно име, защото ви е страх. Защото ви е страх от наказателната отговорност. И в момента всички ние в тази зала имаме съмнение от коя политическа сила произлиза този анонимен имейл. Позовавате се на анонимни имейли, което не ви прави чест да занимавате най-високия орган в община Русе с анонимни имейли и с пасквили. Тези имена какви са ви, господин Пазарджиев? Пишете ми така сте, я да го знам кой е този човек. Господин Станчев, преди вас се заявил изказване, господин Рашев. Да загрея. Заговорите, господин Рашев. От името на група, както обикновено, то друг начин няма процедурно. Всъщност, така се прави, професоре. Като опозиция, ние с господин Неделчев се обърнахме към прокуратурата. Писахме за 500 000 злоупотреба. Жицата, то друго не мога да се измисля, ама жицата се открадна. И от тогава
всъщност прокуратурата още не може да се произнесе къде е отишла тази жица. 500 000 лева. Така че даже и прокуратурата понякога не помага. Но така се прави. Но колкото повече с градите изядеш от лично име и кажеш на прокуратурата има виновен, толкова по-добре. Сега, спаси Русе, някакво наистина съществуващо, неизвестно на никого, но ще го видим. То спаси Русе. Що ме значи, ще спасява винаги Русе. В този смисъл, нещо, което ме убеждаваха тогава, когато преди 8 години направих сигнала, че се краде жицата, когато се сменя въздушната контактна мрежа, тогава не ми обърнаха внимание. Дори ми казаха, тя не е изчезнала, тя просто жицата се е изтрила. Разбирате ли, до там се стигна. Между другото, това дело още продължава. Не се знае сега къде е тая жица. Всъщност, знае се, някъде около 20 тона, 22 тона стои под ключ и общината плаща наем това, което е останало от жицата, за да се свърши делото и да се приключи тая сага. Защото те с пари са необходими, даже на спорта са необходими. Заповядайте, господин Петрова, след това господин Санчев. Благодаря, господин председателстващ. Колеги, аз мисля, че всеки един от нас, който получи това по нашите имейли, мисля, че трябваше да вземе отношение. Да, прав е господин Рашев, за такива неща, които той ги е правил като впечатление, като сигнали и жалби. Точно това направи колегата Илиев. Аз мисля, че поне всички от нашата група или който мисли, че има смисъл да бъде общински съветник, той би го внесъл като питане. За това е точката. Ние питаме. В край на краища това е един въпрос, който има право всеки общински съветник да пита. И като погледнем, че това са над 17 милиона лева и корекцията е толкова, извинявайте, но мисля, че всички не трябва да станем безучастни към това. Да, получихме отговор. А отговор обаче, поне за мен, е притеснителен. Затова да се спре такава поръчка, ми тези пет участника какво ще помислят сега? Значи, просто са участвали в нещо, което там някакво фенерче или пък нещо друго е било сложено така между редовете. Така че самата реакция на общината, окей, значи все пак са взимали някаква поука или пък може многоточие. Благодаря ви. Реплика за госпожа Деницева. Уважаеми колеги, аз много се радвам, че всички си четем имейлите, обаче изпадам в един така леко притеснение, че май не обръщаме внимание на всички имейли. Или е тенденциозно. През ноември месец пак получихме по имейлите всички общински съветници запитване и предложение от една Божия църква. Защо така дискриминационно към Божията църква, господин Илиев, примерно? Всички сте получили, не сте си чели тогава имейлите или са в спамове, тук ви гарантирам. Защо не обърнахте внимание вие тогава на тая Божия църква, а сега се сещаме за това? Аз в момента говоря, защо не обръщаме адекватно, след като цитираме, че всички сме длъжни да обръщаме внимание на имейлите си. Защо, питам аз, така дискриминация към Божията църква? Уважаеми колеги, днеска се получи един силен контраст, който може би не очаквахме или който може би беше заложен. В началото на сесията колегите от управляващата коалиция БСП ВМРО напризоваха да запазим толерантен тон, да не се поддаваме на политически провокации, да оставим политическите страсти за след около една седмица, когато ще стартира тази кампания. Какво се получи на финала?
пълна противоположност на това. И ако беше да го провокира някой редови, обикновен съветник като мен, как да е? Ще го базираме на неопитност, на ентусиазъм прекален, пък може би на непознаване на част от правната рамка. Но когато това изпускане за мен на нервите, на баша, на водещия, на председателя, който трябва да е за пример, който работи делонощно, е недопустимо. И затова казах, че е силен контраст. Бях обвиняван през времето, че някой път съм си позволявал така на издателен тон. Сигурно е имало за какво. Сигурно и за на бъдеще ще има за какво. Защото когато твърдиш година и 6-7 месеца, когато дъвчеш една дъвка, че преждите управляващи, колегите от ГЕРБ, да отбележа, не съм бил член на ГЕРБ и не съм член на ГЕРБ, не съм управлявал с ГЕРБ общината. За протокол. И обвиняваш колко големи санкции по всички спечелени проекти е претърпяла община в Руси. Долу-горе може би е под 5% за всички освоени до тогава средства. И когато ти имаш възможност да покажеш новото лице, новия модел, новия начин на управление, защото това е сериозна поръчка. Това не са таблетите за дали са за 300 или 500 лева. Това са милиони, колеги. Не приемам, че трябва с такава лекота ние да отреагираме на всеки един сигнал. Да, сигурно е анонимен, сигурно е пискрил, аз не мога да кажа. Има си компетентни органи, където може да се самосезират и да кажат своята констатация. Само че аз мисля, че всеки един колега от този общински съвет има право да реагира по начин, който намери за добре. И това, че го беше направил колегата Илиев, съм убеден, че доста колеги биха го направили и те, само че не можеше да бъдат всички. И не трябва най-малкото да имаме уважение към това, че човека си е положил труда и усилията да направи това питане. Правораздавателните органи ще кажат кое е правилно и кое не е правилно. Да се върна, когато ти правиш една такава поръчка, сериозна, първо да си подготвиш технически задания и така нататък, ти трябваш да покажеш новия модел на поведение и как се правят работите. Явно има грешки. Общината е видяла тая грешка и доколкото днеска разбираме, тая поръчка е оттеглена. И това трябваше да завърши конструктивният тон на дебата. Затова аз ще бъда накрая позитивен. Пожелавам на всички колеги да запазите своите нервни за малко по-нататък в кампанията. Пожелавам на всички успех и пожелавам най-вече на всички бъдете здрави и достойни. Благодаря ви. Уважаеми колеги, нямах намерение да се изказвам, още повече според мен излязохме извън всякакви процедури, тъй като сме в процедура на питания. Но тъй като виждам омерзението в очите на професор Михаил Илиев, който изключително много уважавам, и смятам, че е достойно да излезе тук някой и да защити колегата си подобаващо, защото адмирации, професор Илиев, че сте имал смелостта да
подадете това питане. Адмирации към всички общински съветници, които, знаейки в какво качество са тук, нямат страха да питат, да задават въпроси, да са активни, независимо какво ще се стовари после на главите им. Исках извън процедура, господин Пазарджиев, благодаря ви отново, да взема думата, защото нееднократно и аз като част от малкото, които сте в тая зала, нееднократно съм заявяла позиция, след което съм получавала само негативи. Още веднъж, професор Илиев, не се омерзявайте, напротив, аз бих апелирала всеки един наш колега да има смелостта да застава на тая трибуна и да се бори за правдата. Благодаря. Аз ще бъда кратък. Абсолютно унизително за общинска администрация и за моите колеги да получаваме анонимни сигнали. Най-малкото заради анонимен сигнал. Най-малкото за това, че зад анонимен сигнал могат да се крият всякакви страсти, всякакви претенции. Аз вече ви казах, ние работим с екипа на Общински автотранспорт, който екип работи в предприятието, управлява 2018 година. Общинските служители и колегите работят в името на град Русе и целта ни е да има прозрачност, да има във всяка една обществена поръчка, конкуренция и участие на колкото може повече участници или може би това не допада на някои други. Благодаря ви. Само две думи искам да кажа, понеже чух неща, с които не съм съгласна. Да, наистина, всички общински съветници имат право да питат, особено когато става въпрос за такава обществена поръчка. Но моля ви, питайте без да правите внушения. Ние сме били винаги на разположение да отговаряме на всеки един ваш въпрос, но когато питанията се правят така, че да се внушават на гражданите неистини, смятам, че това не е коректно. И друго, което чух, с което не съм съгласна, също уважавани от мен, господин Илиев, не, аз смятам, че не е нормално да има финансови корекции за 9 милиона. А ви казахте, да, нормално е за такива големи. Аз смятам, че това не е нормално, защото когато ти налагат финансова корекция, казват ти един път, че имаш проблем с методиката за оценяване. Предупреждавате в началото, без да ти нанася финансова корекция. След това ти въпреки това използваш точно тази методика, за която управляващия орган ти е казал, че е проблемна. Получаваш финансова корекция, на следващия търг ти отново ползваш тази методика, просто защото тя ти е удобна, за да можеш да избереш този, когото си решил. И така многократно, няколко пъти в... И всичко това се случва преди ние изобщо да си... Преди аз изобщо да знам, че някога ще бъда тук, в тази община. Ето, това смятам, че не е нормално. Благодаря. Благодаря, господин Илиев. Продължаваме изказване на